Здравето – мистерия или реалност за всички. Митове за мазнините ви заблуждават. Полезните мазнини хранят мозъка и тялото. Детокс диетите не са нужни, защото тялото ви има естествена система за пречистване. Въглехидратите не са враг. Пълнозърнестите храни, плодове и зеленчуци дават енергия. Умереността в тренировките е ключът. Постоянството носи резултати. Диетичните добавки не заменят истинските хранителни вещества от естествената храна. Нямате нужда от локално отслабване. Тялото работи цялостно. Балансът между протеин, мазнини и въглехидрати изгражда здраве. Изберете информирани решения и живейте балансирано. Истинските факти отключват силата на тялото, водейки ви към устойчив напредък. Време е да се информирате, да проверите всеки мит и да промените живота си. Изберете здравословно, изберете истинска грижа за себе си и за бъдещето си. Отворете очите, приемете истината и създайте жизнен баланс, който вдъхновява всеки ден. Изберете здраве.